която е свързана с усилията ни да привличаме млади хора на територията на общината. Известно е, че ние проведохме на 27 април среща с университета, Медицинския университет в Плевен, който покани 105 студенти за среща с ръководството на община Троян и ръководствата на Общинска болница и на Белодробната болница. Срещнахме се с студенти от специалностите медицина, акушерка, медицинска рехабилитация и енерготерапия, помощни фармацевти, медицински сестри, лаборанти, рехабилитатори и специалисти в опазване и контрол на общественото здраве. Приятно ми е да кажем, че вече имаме първите резултати. Семейство, което завършва съпруга Ремен от лаборант, съпругата акушерка, вече потърсиха контакти с общината и заявиха желанието си да започнат работа при нас. При условие, че получат жилища, община Троян има възможност да осигури жилища и се надяваме те да бъдат първата лястовица, която да бъде последвана от други специалисти. В готовност сме да предоставим помещение и на лекар, който очакваме да започне работа в Белодробната болница. Ние осъществихме контакт последващ с всички 105 студенти, които бяха част от нашата среща. И се надяваме да продължим усилията си в тази посока, които да дадат резултат, така че нашите две болници да имат перспектива за развитие в дългосрочен план. Аз имам един въпрос. Да. Сега като фондация Борилско, която беше, всъщност не фалира ми е... Която прекрати дейност. Не ли имаше договор изключени с студенти? Какво ще случи с тези студенти? Фондация Брейлски работи по правилата, които са създадени от дарителя, професор Брейлски. В тези правила няма изискване те да работят след това на територията на община Троян. Фондацията осигуряваше стипендии и тъй като средствата, предоставени от професора, на практика вече са изчерпани и фондацията прекрати своята дейност. Договори за работа на територията на община Троян има фонда за стипендии на медицински специалисти. Той осигурява три стипендии. Един от студентите, който получаваше стипендии, вече работи в общинска болница.